Да, хора, важно нещо. Майнкрафт ми нямаше къщата, направих го за един ден, но изтрих Майнкрафт, мазя Майнкрафт, не мога да направим, не мога да направя филм с него. Зато и аз обичам да играя на Roblox и писам и изтрих Майнкрафт, но няма нищо. Почиме. Тяжко почи много време но като го изтрия няма нищо. Това не пак да си го купаш. Ако го купуваш, ще да си шока. Да, така е. Така е, добре. После съжалявам, хора, стане нещо така да обичам Roblox.